Здравейте на всички, искам да кажа няколко неща преди да започне клипа. Едното от тях е, че в 8 часа сигурно ще има стрим и да се похваля, че взехме събота в Twitch. А другото нещо, искам да ви питам някой, ако си е купувал или поръчал такава кутия, която ще видите в този клип. Кажете ми накрая, като изгледате клипа, долу в коментарите, какво мислите за нея и някакви съвети дали имате по кутията. Съжалявам за хвата отзад и нека започнем с клипа. Ако желаете да си купите игри, периферия, книги и много други интересни работи, може да го направите от Ozon.bg с промокод GF3 за 10% намаление. Здравейте на всички, днес имаме една кутия, която ни е изпратена от Култия и ще анбокснем. Темата на нея е League of Legends. Ще намерите линк долу в описанието към тяхната фен страница. Всеки месец карват нова тема, примерно темата за този месец е Game of the Thrones, за другия месец скоро ще изкарат. Така че след страницата им да разберете каква ще е следващата тема. Относно цените може да намерите долу пак в описанието, като им пишете налично и така може да поръчате. И нека направо да почваме това, както казах, е на League of Legends. И кутията съдържа от 4 до 5 артикула. Да, ето тук вътре има 4 до 5 артикула. И нека започнем първото с това нещо, което ми прави голямо впечатление. А то е някаква веришка на... Това изглежда доста яко. Фокусира камера, моля ти се. Не иска да фокусира. Някакъв на League of Legends, обаче това не знам дали се отваря или не се. Според мен се отваря. Ето тук трябва да го измъкна. Има. Иначе, това от ние не знаете джобните часовници. Аз си съм сакат. Това ли трудно се изкарва? Май и от двете. Хайде, хайде, моля ти. Моля, оп, излезе. Излезе. Така е, сега това как се отваря. Натискаме го. То всъщност е часовник. Да, това е часовник. League of Legends. Той път фокусира. Това е часовник, хора. Виж колко е як. Вижте го отзад. Вау, това доста... Това е доста интересно. И е доста добре изработено. Следващото нещо е... Ето това е гривна на League of Legends. Той винаги ще я извадя отгоре. Направо ще го такова. Това ще го скъсам тук. Така. Ето и гривната. Стана като beauty чаналите. League of Legends. Изглежда много яко надписа. Ако... Те знам това... Става и за момиче, гледам им някакви тука... А, не. Всъщност, знаете ли какво? Става за всички. Ако сте фен на лигата, става за всички. Даже сега ще си я сложа. Не на лявата ръка, не. И момент да я сложа само. Да видя дали ще ми стане на мен. Виждали сте как идиот се оправя с гривна? Ето тук ще видите в момента. А! Не. Не влезе. Не. Трябва да има опътване. Не, шегувам се. Просто това много трудно трябва да влезе и тук. Нали, то просто трябва да се штракне ето отдолу. Ей, това нещо трябва да се штракне. Сей това. Нали? Не. Чакай. Чакай се. Знаете ли какво? Стига сме го били. Времето не знам как се завързва. Така. Следващото нещо е ето тази много яка... Ама, много яка фигурка на Ориана. На Snow Day Ориана. Вижте я. Вижте я това... Това ми е мейн мидлейнера. Как са го нацелили? Ориана. Ориана мейнс би лайк. Това къде стои? Не знам. А това е топчицата, хора. Вижте топчицата. Оп. Вижте каква яка топчица има. Тая топчица идва ето тук. Ето тук идва. А Орианата... Орианата според мен си стои. Има ли някъде къде е сложа Орианата? Не. А, не, всъщност има. Има ето това нещо, не знам дали ще може да го фокусира. Фокусира го, да, ето това нещо, което влиза тук в гърба на Орианата, има една дупчица. И това го закачаме ето тук. Стойте. Да, това е. А, това е наобратно. Извинете, това е наобратно. И Орианата идва ето тук. И... Чакайте, че аз съм неграмотен. Стойте малко. Стойте. Така, това влиза тук. Това влиза ето тук топката. И това е Ориана топката е. Да, фокусирай. Ей, това е.
И последното нещо, мисля, че последното, да, е ето тази шапка на Тимо. Някой път или включват тениски, или някакви такива екстравагантни, нека ги наречем, артикули, които са доста интересни. И тази шапка на Тимо е едно от най-сладко кенсърските работи. Знаете ли каква мека, хора? Вижте каква е яка. Вижте шапката на Тимо, каква е яка. Не сте ли искали винаги да си купите такава шапка на Тимо? Отзад пише League of Legends дори. И момент. Да. League of Legends пише отзад. Даже си... Чакайте. Така, аз съм Тимо мейн. И да. Вижте каква яка шапка. Какво да кажа повече? Освен, че съм Тимо мейн. И това беше от тази кутия. 4 до 5 артикула. Между другото, те вече има и голями. Тоест на Game of Thrones имаше голями кутии. Не знам дали вече са свършили. Това е много яко. Това трябва да го използвам. И да, ако ви хареса клипа, кажете ми долу в коментарите какво мислите за тази кутия и артикулите, които има в нея. И също така пак казвам долу линк в описанието, може да намерите. Благодаря на кутия, че ми изпратих тази кутия. И се радвам, че мога да ви я покажа и да я споделя с вас. И да, благодаря, че гледахте, надявам се ви е харесал клипа, както и кутията. Абонирайте се, споделете клипа and don't forget, stay cool. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love